Хей, здравейте приятели, аз съм Айхани Инфая, фотограф, видеограф и влогър. И днес в този видеоклип ще споделя с вас за хора, които са пътували във времето. А вие вярват ли на хора, които са пътували във времето или по-скоро сте скептично настроени? Разбира се, че ще има хора, които ще повярват и такива, които няма да повярват. Това е напълно нормално. Преди да започнем видеоклипа, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и разбира се, най-важното, абониране с камбанка за моят YouTube канал. Именно по този начин вие ще получавате уведомления, когато аз качвам нови видеоклипове в YouTube. А сега ви желая приятно гледане, приятели! Какъв ще бъде светът в далечното бъдеще? Какво именно ще се случи през 2022 година и можем ли да се отправим в миналото, за да видим най-големите световни звезди? Героите в днескашният видеоклип имат отговор на всичко това. С вас е Айхани Инфая. Направете си кафе или чай, защото този видеоклип ще е много интересен. Не толкова отдавна в САЩ журналистите са забелязали пътешественик във времето, който е заявил, че е живял 3 месеца в 2169 година. 64 годишният Джек Родсън. Той е заявил, че се явява бивш участник на експеримента Space Time. Целта на този експеримент е бил потвърждение за възможността за пътуване във времето. За доказателство към разказаното от него, той е приложил и снимки, заснети от неговият смартфон, показвайки бъдещият Лас Вегас, градът на бъдещето. От снимките можете да разберете, че тогава ще има летящи автомобили и странни облаци, които ще са изработени специално за справяне с глобалното затопляне. По думите на Джек, неговата мисия в бъдещето е претърпяла неуспех и той отново се е върнал в нашите времена. Мъжът е споделил, че през 2022 година ще бъде пуснат портативен компютър. Всъщност бил е направен опит да се пусне през 2018 година, но заради системни грешки са отложили този процес. Само през следващата година ще успеем да разберем дали това ще стане реалност или не. През 2006 година на една от главните улици на Киев се е появил старомоден мъж с стари дрехи и с фотоапарат, който е бил все още на ленти. Можем да го обявим като един от хората, които са пътували във времето. В интернет има любопитно видео, на което е показано документално свидетелство на това невероятно събитие, който е питал минаващите хора къде е той, къде се намира и коя година сме в момента. Полицаят, който се е занимавал с този необичайен случай, е забелязал много странен документ, който е бил в него. Пономаренко Сергей Валентинович, роден през 1932 година. Той се е чувствал много странно и са решили да го изпратят на психолог. Хората, занимаващи се с тази ситуация, са намерили отчасти отговора. Оказва се, че този човек е излязъл със своят фотоапарат през 1978 година и след едно известно време е изчезнал. Освен това, съществува и архивен аудиозапис от 1960 година на Пономаренко от Киевското радио, в който той описва бъдещето. Здравствуйте, дорогие слушатели! Сегодня у нас в гостях изобретатель, руководитель кружка «Юный техник» при Дворце пионеров Пономаренко Сергей. Хочу вам рассказать о прекрасном будущем, которое ожидает нас в ближайшем скором. С помощью открытий наших ученых через каких-то 40-50 лет жизнь наших людей улучшится намного. И то, что сейчас нам кажется фантастикой, будет вполне реально. Също така са намерили негова приятелка от миналото, която е съобщила и потвърдила, че е получила писмо от Сергей с снимков материал. Снимка на Пономаренко, а зад него река Днепър и голям брой сгради, построени една до друга. Но през това време в Киев е нямало подобни сгради. На гърба на снимката е написано: "Всичко е наред с мен, аз ще се постарая да се върна." Много хора до ден днешен мислят дали е правдива тази история. По-скоро това събитие в скоро време няма как да се проясни и остава една загадка за всички нас. Пътешественик от 5000-та година. Лятото на 2021 година чуждите медии създадоха огромен шум около пътешественик от 5000-та година. Американецът Едвард утвърждава, че през 2004 година той е станал участник на секретен експеримент в лабораторията на някакво научно учреждение в Лос-Анджелес, където той тогава е работил по своята професия. Неговата дейност е била свързана с техническа поддръжка. Но още тогава учените са го забелязали и са му предложили да го подложат под експеримента на новата технология, по която от дълги години са работили. Така Едвард се е озовал в 5000-та година. Той е стоял на една огромна дървена платформа. Всички сгради в околността са били направени от дървесина, след което той е разбрал, че това е Лос-Анджелес, но само че той
изцяло е бил под вода. Както се е разбрало от думите на хората, с които мъжът е успял да установи контакт, градът е бил потопен, изцяло потопен от топенето на ледниците. Нивото на Световният океан се е покачил и водата е затопила по-голям процент от крайбрежните градове по света. В доказателство от видяното, Едвард е показал снимки на журналистите, но няма информация как именно пътешественикът е успял да поговори с местните в града, който изцяло е бил под вода. Може би поне веднъж сте си мислили, че би било много хубаво да си пътувате във времето с цел заработване на пари, познавайки резултатите на спортните събития, например, или инвестиране в акции. Мисля, че на един човек това му се е случило. Гледайте по-напред, за да узнаете тази история и още пътешественици във времето, които имат своите невероятни истории. През 2003 година в интернет се е появила история за икономист на име Ендрю Карлсън, който уж е спечелил $350 милиона на финансовите пазари за 2 седмици на рискови инвестиции. По негови думи той е вложил само $800. Подобен случай е нямало как да не привлече вниманието на полицаите, които веднага са го арестували. Той не е разкрил своята тайна, но е признал, че е дошъл от 2256 година. При неговият разпит той силно се е увлякал и е започнал да разказва, че е планирал да инвестира в рискови и нерискови бизнес проекти, но е било сложно да стои далеч от изкушението. Именно за това всичките му 126 инвестиции са му донесли моментална печалба. По данни на журналистите, ФБР не са успели да намерят данни за него до декември 2002 година. Някак си този човек изобщо не е съществувал в нашия свят. Трейдъра е бил около един месец в затвора, разпитващият се надявал, че той би разкрил съучастниците, обаче през 29 март 2003 година той получава транзакция в банковата си сметка от $1 милион. След като е излязъл от затвора, Ендрю е трябвало да се срещне с адвоката си, за да се подготвят за съда, но веднага след като е излязъл от затвора, внезапно е изчезнал. Пелегрино Ернети. Бащата на Пелегрино Ернети е монах бенедиктец. Почти целият си живот го е живял в манастира на остров Сан Джорджо. Бащата на Ернети е изобретил хроновизора. Това е устройство, което позволява на хората да се пренесат в миналото, за да видят древни събития със своите очи. Според свещеника той не е искал да се отзове на опера Триест, която е създала истински фурор в Рим през 169 година преди новата ера. Имало е даже свидетели, когато са пуснали хроновизора. Приятелят на Пелегрино Ернети, свещеникът Франсуа Брюн, даже е написал книга "Хронопроекционен апарат. Новата тайна на Ватикана". През март 1972 година един италиански вестник е публикувал подобно заявление с названието "Машина, която фотографира миналото, най-накрая е изобретена", показващо шокиращото заявление на Ернети на целия свят. Това, което сега ще ви покажа, много ще ви шокира. Във вестника са публикували и снимка, заснета от хроновизора. Както е утвърждавал Ернети, на снимката са заснети римляни, които са до Исус Христос. Също така се е утвърждавало, че той е бил свидетел на тайната вечеря и е съхранил снимката за себе си. Изпреварил модата. През месец март тази година в интернет пространството е започнало да се обсъжда една снимка, заснета през 1917 година. На снимката е забелязано човек, който веднага след като го видите ще го наречете пътешественик във времето. На снимката, която е повече от 100 години, са запечатани хора на пикник на залива Сан Жозеф. Снимката е забелязана случайно на една от книгите на Лестър Петърсън. Тя е посветена на тази канадска местност и е била публикувана през 1974 година. На снимката виждаме възрастни хора и деца, седящи на хълма. Сред събралите се хора може да се забележи мъж с тениска и шорти, без брада. Даже една жена го сочи. Именно тази сцена е привлякло вниманието на интернет потребителите. Той е облечен с дрехи, които не са характерни за тези години. По мнението на потребителите, подобни дрехи не съответстват даже и на първата половина на 20 век. Освен това, този човек има доста модерна прическа. Всичко това може да оказва едно, че този човек най-вероятно се е върнал в миналото от нашето време. А през 2017 година полицията на американският град Каспер е задържала пиян мъж, който е искал да предупреди човечеството за предстоящата извънземна инвазия. Брайан Джонсън сам си е признал, че е дошъл в 2017 година от 2047 година и е искал да предупреди жителите на своят роден град за това, че през 2018 година градът му ще бъде нападнат от извънземни. Всички трябва да бъдат евакуирани незабавно. Разбира се, че полицаите не са повярвали на това, което той е говорил, след което са го задържали. И това беше всичко, приятели. Аз съм Айхани Инфая. А какво е вашето мнение? Според вас, съществуват ли хора, които са пътували във времето, или по-скоро това са измислици?
Долу в коментарите споделете вашето мнение. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и разбира се, абониране с камбанка.